Добър вечер и от мен на този престижен форум. Честно казано, преди да дойдем, имах две основни притеснения. Едното, разбира се, беше какво да си облека. А второто, че имаме много малко време, пък имам двама много качествени мъже на сцената. Надявам се то да ни стигне и с двата въпроса да нямаме повече притеснение. Има една много силна дума трансформация. Затова ми се иска да поговорим първо за общата картина, какво се случва по света. И двамата пътувате страшно много, имате опит, имате впечатления от различни държави. Боби, ти наскоро се върна от далечни земи. Какво можеш да споделиш, какво се случва, на къде върви земеделието в условията на тези климатични промени? Аз мога да споделя какво се случва отвъд океана, тъй като аз работя основно с Аржентина, Бразилия, Канада. Напоследък говорим за регенеративно земеделие постоянно, а там това не е нищо ново. В тези страни от доста години се прилага регенеративното земеделие, а директните сидби се прилагат от десетки години. Когато говорим за директни сеитби, не трябва да разбираме регенеративно земеделие. Те са само част от него и затова искам да споделя какво точно означава лично според мен регенеративно земеделие. Регенеративното земеделие има три основни фактора. Първият и най-основен фактор е промяна в мисленето на земеделските производители. Втория фактор е грижа за почвата. Органика, микробиология. Когато говорим за микробиология, когато говорим за почва, трябва да приемем почвата като един жив организъм, каквито сме и ние самите. Какво се случва с нас, когато имаме дисбаланс на микрофлората? Боледуваме. Също нещо се случва и с почвата. За съжаление, при почвата процесът на възстановяване е много по-труден, много по-сложен и много по-бавен. Третия основен фактор са минималните почвени обработки. Нещо, за което споменахме в самото начало. Какво търсят всички? Устойчивост? В световен мащаб се наблюдава едно оптимизация и устойчивост. Ние като компания се адаптираме, като повишаваме, постоянно разширяваме и надграждаме портфолиото си от продукти и експертизата си, така че да дадем една качествена система, начин за правене на регенеративно земеделие. Жоро, ти също наскоро се върна от престижна конференция в Виена. Какви са впечатленията ти от европейското земеделие? В Западна Европа и като цяло в Европейския съюз все повече е актуална темата за зеления преход, за СИБАМ регулациите, които предстоят да влизат. Темата е много гореща в момента и е на обсъждане, защото видимо е, че Европейския съюз е съвсем близо да направи крачка назад по темата. Но мога да кажа от първа ръка, че към самата зелена сделка можем да говорим и за тежестта на бюрокрацията, която идва с нея, както и за новата гореща тема на Европейския съюз, именно запазването на конкурентоспособността на целия сектор. По-скоро мога да кажа, че хората, с които се срещнах, бяха притеснени по тази тема. Как ще запазят конкурентоспособността си, базирано на предстоящата зелена сделка. И в такъв смисъл смятам, че притесненията са, че този зелен преход е необходим, но е необходим при различни условия от така разписаните в момента. Ако трябва да слезем малко на регионално ниво, можем да видим примерно колкото и нашите колеги земеделски производители в Украйна да са във война, определено там не важат същите регулации, не важат същите ограничения, които има нашия земеделски производител и по този начин определено земеделските производители в Украйна са доста по-конкурентни способни, когато разглеждаме Черноморския басейн спрямо нашите. Видя се и в тази година на каква себестойност успяха те да пуснат продукцията си в Черно море спрямо нашите земеделски производители. Миналия ноември бях и на един форум в Букурещ, видях съвсем вече близко в Европейския съюз, в Румъния как подхождат земеделските производители. Определено мога да кажа обаче, че за съжаление са поне една стъпка напред. Заедно с държавата говорят много сериозно за напоителни системи, говорят за удвояване на площите с напояване, говорят за различни култури, за различни хибридни видове, с които да борят тези климатични промени. Тоест и тук говорим с другата гореща тема, а именно устойчивост. И двамата споменахте устойчивост, необходимост от адаптация.
Какво правите вие в бизнеса си, за да се адаптирате към климатичните промени и всичко, до което те водят? Лично вие в Агрополихим? Ние от Агрополихим, това е пореден ивент, в който отваряме темата с зеления преход, с нашата устойчивост, какво вече ние правим, какво сме направили, докъде сме стигнали, какво още предлагаме за нашите контрагенти и съответно земеделските производители. Можем да кажем, че Агрополихим е първата компания в целия Европейски съюз, който внесе така наречения син амоняк, с който направихме така наречения амониев нитрат с намален въглероден отпечатък. Първи не само в нашия регион, а в цяла Европа. Това показва, че ние сме там превентивно, макар че няма добавена стойност в този син амониев нитрат в момента, нито за нас, нито за земеделските производители. И работим от тук нататък за сключване на дългогодишни договори, за сключване на ежедневни, ежемесечни доставки на син амоняк, които ще помогнат на индустрията да облегчи и да умекоти удара. Няма да са панацеята. Отделно в нашата фосфорна линия правим доста сериозни инвестиции в складова база, в производствени мощности, за да предложим така наречените on-demand торове в фосфорната линия, така че да отговорим на нуждите на всеки земеделец, на всяко землище и съответно на съответните почвени анализи. По този начин ние вярваме, че бидейки ние устойчиви и успешни, можем да помогнем и на нашите контрагенти. Боби, аз знам, че и с тебе правим на много места заедно неща. Ти как виждаш нещата в тази насока? На доста места работим заедно в различни стопанства. Това, което искам да кажа на първо място е, че GreenGround като компания е ориентирана към качеството. Качество на продукти, качество на технология, качество на сервис. Когато стартирахме, нашата адаптация може да бъде много добре проследена във времето назад. Когато стартирахме през 2014 година с органиката, тя беше табу, никой не говореше за органика, това беше нещо непознато. Днес органиката е тренд не само в България, и в цяла Европа, а отвъд океания това е някакъв стандарт, нещо, което е неизбежна част от технологията, ако мога така да се изразя. Към днешна дата GreenGround предлага един затворен цикъл от решения, технологии за регенеративно земеделие, органика, машини за плиткопочвени обработки, сеялки за директна сеитба, покривни култури и интегрирана растителна защита. Но когато говорим не можем да говорим за органиката като панацея. Много е важен баланс. Не можем само с органика, трябва ни и качествено минерално хранене с продукти, като предлаганите от вас от Агрополихим. И нека да стъпим вече тук. У нас всички говорят за no-till, за консервационно, за регенеративно земеделие. Според вас това възникнала естествено нужда у земеделците ли е, или е поредният тренд, продиктуван от политиката или от модата, субсидиите, не знам. Боби, според теб? Аз лично мога да кажа, че за мен субсидиите не са фактор, както бяха преди. В днешно време да прави земеделие за субсидии, мисля, че не е възможно. Бих дал една много добра практика, която поне аз виждам. Това са екосхемите. За мен тяхната цел не е финансово облагодетелстване на земеделските производители, а по-скоро подтикване към регенеративно земеделие. На база на екосхемите земеделските производители могат да видят какви са резултати, какви са бенефитите от регенеративното земеделие, на база на резултатите, които те получават от ползването на органика или от ползването на покривни култури или минималните почвени обработки. Така е хубаво, че има тенденция в тази посока. Има ли нещо друго, което може да се направи? Примерно, освен за земята, пазара какво диктува, какво иска? Може би е добре да кажа, че лично от моя опит, много голяма част от земеделските производители започват вече да гледат на регенеративното земеделие. Заради променящия се климат, те се опитват да намерят варианти, в които да запазват повече почвена влага. Също така забелязваме и все по-често земеделските производители да говорят на тематика добавена стойност, т.е. да търсят варианти за производство на краен продукт, преработка. Да, това е нещо съществено. Ако искаме да вървим напред, не може да произвеждаме само суров продукт. Би трябвало да има някаква добавена стойност. Добре, Жоро, според теб, на къде духат ветровете у нас? Ветрове ли са, буря ли ще бъде?
Труден въпрос. Ние вярваме, че земеделието е целият сектор е в топ 3 в България като развитие, като иновации, като финансиране, като важност. Абсолютно е ключов сектор в нашата страна. И определено можем с гордост да кажем, че за разлика от други сектори, където или други класации, където България се нарежда на последни места по позитивни и на първи места в отрицателните, когато говорим за земеделие в международен, ако не е поне в европейски мащаб, България е една от най-уважаваните с най-модерно земеделие, но от всички нас зависи да продължи да е така за темата устойчиво земеделие. Ако трябва просто да отбележа няколко основни точки, те са повече от ясни. Агрополихим вече е там, вече прави това, което според нас е нужно, за да помогнем на себе си, на нашата конкурентоспособност и на тази на сектора. Но всеки един от нас трябва да направи неговата част в редицата, за да може това нещо да се случи. Определено няма как да говорим за устойчиво земеделие при едногодишни договори за рента. Определено няма как да говорим за устойчиво земеделие, когато говорим за тези нива на рента. Определено няма как да говорим за земеделие при това ниво на азотните торове в България. Знаете, ние сме на едно от на ниските места, когато говорим за ефикасност на азотните торове. Загубите от торение, когато говорим, също сме на едно от последните места или на високите места по загуби на загуби от торение. И в тази връзка ние смятаме, че цялото земеделие трябва да действа в това, което се опитваме ние да направим. Тоест, една генерална тенденция, един устойчив модел, но определено насочен индивидуално за всеки, за нуждите му, така че той да може да премине през трудния период, който е в момента. Защото няма какво да се лъжим. Периода от 22 година до ден днешен е труден с различни предизвикателства. И ако, както каза Боби, ние разчитаме само на субсидиите, а не гледаме всяка една единица в цялата линия на доставка да прави съответните нужди и инвестиции, за да бъде устойчив, да бъде иновативен, да бъде с визия за средносрочно 4-5 години, определено в един момент ще се озовем след 3-4 години на същия дискусионен панел и ще си кажем: а защо вече не сме там, където Георги ти каза преди 2025? Затова вярваме, че всички тук сме на правилния път, но определено има нужда от допълнителни действия от всички. Много ви благодаря за този приятен разговор. Щрихирахме някои основни проблеми. За щастие има решение. Самите вие предлагате много от тях. Всеки от нас по-отделно и всички заедно трябва да предприемем някакви действия, за да се справим с климатичните промени. Аз съм си взела витрил. Да, смятаме, че наистина запазването на конкурентоспособността в устойчив, дългосрочен вариант е там, където трябва всички ние да се стремим. И смятам, че можем да го направим. Имаме достатъчно финансиране, достатъчно иновации и достатъчно добре развит сектор, за да го направим.